Заедно към успеха и безплатен курс за инвестиране за всички. Здравейте на всички! Благодарим ви, че сте отново с нас. Оценяме много вашата постоянна подкрепа и хубавите, прекрасни, позитивни думи, които редовно ми изпращате по Instagram, по имейл, по отдолу в коментарите. Много бързо ще се спърна няколко от тях. Както си гледах един ден българското YouTube канал на тема мотивация, си мислих колко хубаво би било да има Пеги канал на тема инвестиране. Как да започнем? И изведнъж ми излиза реклама на вашия канал. И от тогава изключително много се запалих по видеята. Все още има много неясноти, но начинът, по който предоставяте информацията, е изключително полезен и достъпен. Исках само да ви благодаря, че влагате толкова много енергия в това да бъдете толкова полезна и да учите и българите на нещо толкова важно. Сигурна съм, че когато след време най-после купя първата си акция, то вие ще имате най-голяма заслуга за това. Благодаря ви още веднъж за знанията, с които ни обогатявате. Това просто направи не само моя ден, не само моя миг и в момента, в когато го прочетах това съобщение, но направи цялата ми седмица, направи целия ми месец, за да мога аз да влагам повече сила, за да ви обогатявам. Още едно. Пожелавам ти, Антуанета, да си жива и здрава. И още много видеа. Да на някой ден стигнеш 1 милион абонати, защото много го заслужаваш. Друго. Добър ден, Антуанета. Следя видеята ви от доста време. И оставам толкова много очарован. Благодаря ви за прекрасната информация. Още едно. Попаднах случайно на клиповете ви в YouTube и много ми харесаха, особено тези за инвестирането. Изгледах повечето от плейлиста за един ден. Следващото. Случайно попаднах на видеята ви и предвид моментната ми нагласа за инвестициите ги изгледах с интерес. Не можах да заспа цяла вечер. Гледах едно след друго. Темата ми е изключително интересна, а начините, по които структурирате информацията, са много интуитивни и лесни за разбиране. Определено затвърдихте и моето мнение за дългосрочната инвестиция. Бих се радвала, ако качвате още такива видеа, свързани с инвестирането, защото дават много голяма стойност. Благодарим на всички. Аз благодаря от сърце на всички, които ни пишете и на всички, които тихичко там ни подкрепяте и тези, които още не са ни писали. И сега, искате ли да чуете едни невероятни новини? Днешното видео е много специално, защото маркира важен момент в развитието на нашия канал и една уникална възможност за всички нови и стари фенове. Както съм казвала и преди, приготвянето на нови видеа отнема време и за да продължа с редовното им създаване, трябва да разрасна канала в неговата следваща стъпка. Канала трябва да може да се само издържа. До някаква степен, разбира се. Разберете, тук не става въпрос за мене, а за този канал стои труда на малък, но един много, много трудолюбив и талантлив млад екип. Статистиката показва, че зад подобни видеа стоят средно около 8 до 10 часа труд от различни хора за написване, за снимане и монтаж. Аз искам да ги обезщетявам правилно в тези трудни икономически времена. За тази цел ще ми е нужна вашата малка помощ. Помогнете ни да стигнем до 1000 сабскрайбъри, за да може да се самоиздържаме поне частично и то ще е много малка част, но трябва да стигнем до 1000 сабскрайбъри първо, за да можем да развиваме по-нататъка канала. И аз съм приготвила за това една много хубава награда за вашия труд. Когато канала достигне тази бройка, аз ще дам на всички наши фенове един цял курс за инвестиране, напълно безплатно, като предоставя кода за неговото ползване на всички. Когато достигнем 1000 сабскрайбъра, ще направя специално видео и всеки, който коментира под него, с имейла си ще получи безплатния курс по инвестиране без никакви други условия. Така, всички печелят. Канала расте. Ще можем да запазим нашия екип цял и да продължаваме да ви доставяме чудесно съдържание, а вие ще имате достъп до един също много полезен курс, без да давате нито стотинка за него.
Защото за да се направи този курс, също отнема много време. Време, моето време и времето на моя тим, на моя екип. Ще бъда много лесно. Ако само 200 от вас, моите сабскрайбъри в момента, въпреки че вече имаме 630, само 200 от вас поканят или помолят още по двама човека от тяхното обкръжение да се запишат, сабскрайбна към нашия канал, целта веднага ще бъде изпълнена. И ние също ще ви улесним. Долу в описанието на това видео има специален линк. Той води директно към опция за записване към канала. Можете да го копирате и пратите на вашите близки и приятели, за да ни подкрепят и да ви помогнат да получите безплатния курс за инвестиране. Предложете го на всички, които търсят само подобрение, инвестиране и нови начини за печелене на пари. Споменете им, че щом стигнем нужната бройка, те също ще имат достъп до безплатен курс за инвестиране. Можете да им изпратите и това видео, за да обясните по-лесно какво искаме да направим всички заедно. Напомняме, че за да се запише някой за нашия канал, той трябва да има активен YouTube акаунт. Искам отново да благодаря за топлите думи на много от вас, които ми изпращате и които получавам, и да ви напомня нещо много важно. Получавам имейли всеки ден от вас и когато отговарям, проверявайте се и спам кутията, понякога имейлите отиват там. Не знам защо, но понякога отиват. И сега, нека заедно да помогнем за еволюцията на този канал, както сме го правили до сега. Благодаря ви и ви желая много житейски успехи във всяко едно начинание и до следващото ни видео, където ще научите много за инвестирането, за успеха, за бизнес и мотивация. Благодаря ви, живи и здрави и много мотивирани. До скоро!